примерно, ако убиеме 500 или пак ланит човек. И здравейте, късата, аз съм колко къса. Stone Strike и ще играем Sonic UHC. Да, и отново ще играем с Лани. И 500. Да, Лани. Макар че изконмих ланит миналата игра. Получи стрела в главата и пукна, за което, колко каза, много ми помогна, защото и той го снайпеше и аз нанесох последния удар. Милтини не мога да ти приема това. Да, аз нанесах последния удар, тъй че горе-долу двамата с колко каза го убихме. Ото човек почва ми лагва много. Не. Ех. Не, човек, много ми лагва. Така е първоначално, няма ти лагва. Виж 4 ППС. Човек, внимай, споко точно. Ти ли правиш дървена кирка или аз? Не знам, аз ще направя. Нека да си правим. Окей. Миналия път не ми лагише толкова, явно, защото снимам сега. Нека ги вземи да не се разпича. Правиш ли крафтинг тейбъл? Добре, хора, много ми лагва. Така. Не знам, що ми лагва много и ми насича яко. Дано и на вас да не ми насича така, както на мен. Коко? О, Да знаеш, че ще бренчваме. знам. Добре, как ми бъгва, за какво? Чай, не събирай камък, аз се събрах. От това служи по един там като Ная такова. Къде? Коко? Намерих айрон. Имаш ли такава кирка? Метни ми айрон кирка. В дупката. Няма. Метни ми в дупката камена кирка. Правиш ли в момента, бе, човек? Права, ма ми лагва много! Защото сме един до друг. И затова и на мен много ми лагва. Чекай Не. 4 ППС. Чай да внимавам да не падна. Ох. Леле, Ти дори да паднеш, тук няма full damage. Скачай в дупката и си направи за тебе кирка. Значи колко копаеме до 11 ниво. До 12 и 11. Сета. Чакай, стой, я направи 2 блокчета. Какво? Направи 2 блокчета. Давай ти копай до мен. Еми аз с моят телефон. Айде. Коко, копай до мен, еле. Чакай само. Ела при мен. Чувам зомби. Аз не, ама гледай да не падне. Моя... Това се моя, дай си ми. Колко чум? Ау. Готово. Чупи ли... Оф, слабо. Окей, ще чакам малко чак, трябва да си включи телефона, защото
Колко чувам паяк. Аз се бия с вещица. Внимавай! О, Внимавай да не умреш. в момента се бия с паяк. Не се бий с вещицата, ще убия. Аз се убих. Не ми взе Убия. нищо. Колко правя два меча? Правя два меча. И за Добре. двамата. И панти за мен. Ел. Да. Са човек, първоначалната ни задача е да събереме вещица. Аз ще убия. Човек вече не лаги толкова. Да. Познай какво ми Какво ти пусна. пусна? Истън хил, пази се. Знам. Човек, пази си Истън хил, защото ако не намериме друг регенерейшън, това ни е шанса. Око? И ползваме начина на NBG. Да, няма ги биеме. Няма ги биеме веднага. Къде изчезна ти, бе, човек? Мината някъде. Зомби! Чувам зомби! Таблетка. Това таблетка. Ага, видяхте. Събери лаписа. Не събира ерана без мен. Не слушай, си Човек, намерих злато. Крипър. На колко живот си? Цъкни тап. Майко. Крипър. Аз съм на половин. Човек, ако пострадам още, ще трябва ми дадеш на мене полшана. Аз искам да изчистим и да при... Ей! Крипър! Внимавай да не пукнеш. Ето това и онова. Покрай мене ли има зомби? Пъгала вината и... Никъде ги искам! Коко? А, те пита къде ги Че в спалнята ли ще ми стоят? Бягай! Влизам! Майче има спаунер. Той! Ей! Виж на колко кръв съм! Пи пошана, пи пошана. Изпил го. Няма какво да правя сега. Леле, човек, Прави то... Тук сме Ма деят. уж на сила да го Коко рипси. Мислиш ли, че не знам? Айде да се кашонираме някъде. За малко. Ела тука. Ела да се кашонираме тука. Човек, ела тука да се кашонираме. Да си направиме брони. Така. Помежду другото ни се изхвърля и тия летър бутушите. Знам. Окей, аз си вече имам броня.